Та... Здрасти, хора. Сега играеме Пол. Аз съм го апгрейдвал, така че затова е малко по-така странно. Ще се пробвам сега да направя 100, без да правя никакви лупинги. Така. Не. Така. Окей, почти успяхме и готово вече му правя лупинги. Давай. Леца. Така, айде сега ще се блъсна. Добре, бе. Вижте, че играта ме харесва. Колкото иска... добре, показах. Така, искам да видя обаче колко ще ми струва това. Значи 230 плюс 230 690. Хайде, ще си дам пари. Така и последно. Ще остане много малко до това да съм ги апгрейднал на макс тези неща. Искам сега да видя... Йоуа! Мале. Малко е странно. Даже въобще, защото, както виждате, почти не... Даже не отскачам. Мисъл, ако го сложа на първия левел, ще видите каква е разликата. И нали всичко, ако е на първи левел. Добре. Уоу. Не стана. Добре, това беше от клипът. Чао, гайс!